поправи ме, ако бъркам, но доколкото знам, руския мир включва в себе си ем... свят на български, нали? Да, руски свят. точно така. Mm -hmm. Света в идеята на идеоло... в съзнанието на идеолозите в Русия, конкретно дори най-много Александър Дугин, той е разработил да. тази... М... Той започва това движение религиозно почти. Да. Да, в него се говори, наистина поправиме, ако бъркам, ти си супер по-веща от мен, но се говори за три нации, които трябва да, да, да са да. като. Те са всичките са руси по тяхната идея. Mm -hmm. Руси, Белоруси, и вие сте малорусите, нали? Така? Да, да, по тяхна идея, да. Ама да. те са великорусите. Великоруси, точно така. Тоест, те към конкретно тези два народа, които са а, от Съветския съюз, само към тях имат развито такова чувство за принадлежност, за собственост. Така ли така идва? Ли <мък> Ох, аз сега просто, аз маят ужасно, че а, толкова невежество има сред народа и аз с... тези гудини просто направу найпыво тува праве со сфилмите со сички сво изяви да направят разлика между нас да видятългарите особ за щото за защо Блгария за шутзамен Болгария родна и снимога на волнува се за двете стране еднаву и достане нещо Болгария пррв сыштуша до со свое гъбда зашты тамам Болгария Болгарска национална идея и за тва немея все тае какво мисли Болгария за нас и за тази ситуация. Първо, България има най-голямата диаспора в Украина, което трябва да и пука. Колко българи има в Украина? Официалната цифра казва 300 хиляди, но кой ги брои? нали? А, а знаеш как ги брои? Около 70 и нещо само в Одеска област имаме сел, български села, които са по, по 4-5-3 хиляди население. Ето бри... Това е без а отделно обла... имаше и още една. А пък има Таврия, още. Таврия. Има херсонски българи. Има. Фудесов доста много миниха от селата в Бесарабия, нали? Естествено, там вече градските, така да кажем, българи, които са навсякъде. И в медицина, и в шоубиза, и навсякъде. Аз Киев съм примерно, там също имаме едно такова общество. Това е една отделна, огромна глава от нашия разговор, която предстои да довърши. Добре, обаче за руския да, мир. Значи за руския мир. фклист і моя пыт на провіждані започва от там от університета Націні університетмет Шевченку между другто э, кото найдобрі універитетне на светты э, і на кафедра да фулкурисика значит аз естественнока ну, українска было горка мота то... не преподавател катя віднагаштума идя показ пво предди да каже свото сеимя в Києв ааз сви на казах А сам укрансьска българка казан светання Сталява. Налимисел теногу се смеха отмен за аз толкова согурдеях от проход толков разбрах колкуума сме уникал ни само в Київ разбрахва. Шутка живяк в село у семислих целия свята български на листички си сі говорят на наше диалектви твакато примінах в Київ разбрахсвя пер започнах много да тиже. за да, родното, да. да, и, э, и тя веднага, като видят това, нали, и тя първо се изчуди, защото тугава тогава не беше популярно от чак толкова далеч да идват в Киев да учат. Всички българи учиха в Одеса. Э, и два, и два, и два, аз бях една от първите, които започнаха да учат нещо в, в Киев, нали, и тя казва, значи ти ще пишеш за твоя народ дипломата работа, значи ще изследваш... флора на твой народ нас за два кандидат на дох і да тяпределі пу такив начин моє пыт понякаів начин і я започеах естественно касички работе ка праєш ко праєще і найперво сравняваш українсь фулклр і быллгарски хора у нас іма много повечі обшту от колкуто он українците Руссі і у, у былгарскі фолклор с руски. И как е ми. Просто сега ще дам един а, пример. Миналата година на, по времето на кинофестивала имахме дискусион на, а, д, д, панел за темата, която избрахме на миналата година. Това беше Героите сред нас и ние избрахме Коти Приказката за Коти украинската където той, значи, малкият брат, който отива да спасява сестрата си от дракона, който помага на природата, сетня природата помага на него, нали? И, значи, той е малкото... Първо не искахме този образ да използваме в нашата война, нали? Че сме малката, те са най-голямата там армия на свете, нали? Да. И как този малкият категорушко, който е едно грахче расте, става герой, който побеждава големия дракон, колкото толкова с со огън, нали, с е, така, как да кажа, шоу -оф, не знам как на български. Добре, е, да, да. Аз съм, аз съм големия. Да, впечатляваш. Okay. А, и след не разбираме, че в българския фулклор също има крали Марко. Същия образ. Който е малко спорна фигура като цяло и той но, не е цяло е, позитивна. А, да, но а, гледай, същ, същите наративи ги има. Който побеждава дракона, който спасява, нали... А, рус фулкор,ні направим така сравнитена аналітика на тезі трите фуллорілі mm -hmm. і приказки, аз просто і спаднах вшок, щоо тані сарових ізрус фулкор. Зяхми э, проподвателката просто направі така в сравннителен анализіз на э, об, техните приказки които се отутобразення в, в, в собранні та на народні приказки на, на Руссі і така просто в взимами і ред поред, анализирами начи аз тугава разбрагчи аз повее няма нікуга дапитам за што тезі хората кап пусты хора куи ту имат за национонален герой Иванушка дурачок кото сиди печката и казва пащучему велению помайму хацені утнесима на ты за карама на ты то есть, В главата в менталността на един а, руснак е от малки години, че той не трябва нищо да прави, да има и да. Да, да направи. Ама той просто може да каже на печката, и тя ще тръгне, нали? А, тази печка. Ама дали. Чакай, важно е да отучим. Дали това е национален а, герой или просто художествен персонаж? Защото няма значение, ако гледаш това на байганю, да кажем, да. аналогичен примерка да сме счен сатири, герой да, ка приказки те тези ку, и то не е той литературен герой да. а паква народни приказкими от народа сауд по -са давнишни така накажем да което съържат архетипи кои ту са в менталнуста на един народ а що одумалки савтиквата са тука показам което ти даже не, не може да го анализзирашкуни са задолбучишева в темета Скъпи приятели, бързо прекъсване на разговора, за да ви кажа, че 53% .6 от вас не са се абонирали за канала Чефо. И ако поне половината го направите в рамките на една седмица би било прекрасно. За мен това ще значи много. Това е варианта вие да подкрепите канала без финансова инвестиция, защото по този начин той ще бъде предлаган на все повече хора в платформата YouTube. Направете го, ударете едно рамо, аз ще ви върна цялото това нещо с още по-интересни гости и още по-качествени дискусии, защото разбира се, по този начин ще се развивам. Нека следващия път, когато ви напомня да се абонирате за мен, процентът да е поне 50, които не са се абонирали, а гледат канала. Благодаря ви. И примерно там едната приказка беше такава. Значи излява той, излява с тази печка тъпчи, Це, це на пазария сичкитя хора и ним управятва впечатление абсолютно Утивва изправщаго майка му прибраята си той м намалки брат се штукака ту кати гороко и крали марку ли но а, той? А, той герой, койту, брат, койту за разлика как са повеж да той той намалки герои който брат който тряа занесе на големите братя ядене на кърашо те а, пасыт в цете И сига Излява този човек И толкуваго страх уцякатаЧчку ту яденни кокойто е држил фырлил насянката и утивва без яденни. Като стиваду до... ти съ смеша тва не смешана сти на,ка помислиш просто кверхи тии ражда тва. Я са такказ просто иах шо астази приказ канал сме ну да направо не создал бучавах фулкор но тваказа колко гуляма разлика наче фырля утивва на полеу естественно братите какво правят на биват гу и дуде без яден але? и казат тишесов в це воспит тише па книж се бягат из пулет и той нищто другу не измисля как да ги задържи и спава му уче Какво? Избождай им, учители. Да, просто токи, да не виждат къде да бягат и да, да. стоят на място, нали? Да. И э, завършва всичко това, че връщат се, братя, пак бой. Той излява <laughs> из от Красииди в къщи и по пътя пие брашка. В Вкъщи намира брашка, то не е доправена ракия, смисъл, mm -hmm. нали? От, да. от това правят ракия така. Да, да. Ето, е спива. Първак ли беше на български? Неш... Не знам. не знам. даже как брашка. Така добре. в смисъл, не до... то не е добродено. Нали? Е, не добряла така. Да, да. И той изпива това нещо. И, е... и говори сетни с пак с сянката си, значи полудява. И така свърша приказката. <съща> Хубава народна Развираш... приказка да възпита в тебе какво? упорство, вяра, <съща> <какво>? стремление. <съща> И, и, така, и те са един вид от този серия, като примерно там да кажем за Хитрия Петър в България, само че в там серия на Иванушка Дурачок, който има голяма разлика. Иванушка Дурачок, даже в названието, нали, и Хитър Петър. Той е с хитростта, с мъдростта си, нали, с... Хитрост и мъдрост са две различни неща. Но в хубав, хубавия смисъл. Смисъл той с дума побеждава, нали, някак... Е, виж, и ние си го имаме това в някои наши народни приказки, че наистина се Пропагандират някои не толкова хубави човешки качества на характера. Имаме го това, но за тези неща трябва много задълбочен анализ да. от хора като теб, етнографи. Така да, се звучат. Да, да. Добре, кажи ми обаче за тази концепция за великорусите. Малорусите... Е, тази, да, тази за три единството на тези народи беше измислица на Съветския съюз. И даже повече ще кажа, има книги на съветски фулклор, където се възпява Сталин, Ленин, да не мислиш ги няма маги. и ние ги учихме, които. Изпее нещо хубаво за А, не, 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 не помня, няма да го не искам да го повтарям това. А, просто в смисъл, че го четахме, го учихме и го разследвахме като феномен, който беше специално вкаран в народа, за да тази идея да се вкара, че ние сме близки народи, че ние сме един народ, че ние сме. Да, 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 да. А, и там имаше там. Примерно, Ленин, Сталин, наш вожд, а пък ние три народи, там ще вървим зад Ленин, зад Сталин, за Дружно, другари. Да. Песнички, ко се смееш? Песнички. Чакай, бе, в нашия химн, не знам дали знаеш какво се е пело преди 10 ноември тук у нас. Какво? Дружно, братя българи, с нас Москва е в мир и бой, партия велика води нашия победен строй. Това ни е, не е. химна. Ето ти, ужас. Това е бил третия куплет на нашия сегашен хим. И кажи ми, че са прости и че ни разбират в пропагандата. Като стъпваш в София, щом стъпиш, руски паметник, руска църква, това всичко в центъра на София, само в центъра, не отивам даже по районите, по кварталите. Руски ресторант Арбат, Московски беше там. Уважили сме. Понеже тук редовно се говори за нашата признателност и колко едва ли не тя е недостатъчна, ми уважили сме и доста сме си. И се питаш в един момент ти в България си или си в Москва. Това... Питам се. Много сериозно се питам и питам и моята аудитория. Слава Богу, тя е критична и е на това мнение абсолютно по същия начин като, като мен. Това е един много сериозен, тежък. Проблем за Между мен. другото. той е поколенчески. Всичко се продължава в следващото поколение, и по този начин става пряк проблем на цялата нация в дългосрочен план, но няма политическа воля. Няма хора с топки. Ето, махнаха моча, какво стана? И ми Това... спряха. И, смисъл, защо? Има толкова много още паметници, които не, не значат нищо, не носят нищо, в момента са съборетини. А грозоти, които се подминават наляво надясно и най-важното, те ти едни неистини. Това е дезинформация да. на историческо ниво. Примерно, братската моби... могила в Борисовата в градина сигурно си я виждала. Е, да. Един голям, едно голямо хуйло, <laughs> да, стърчащо там, кой отива там да слага uh, цветя си, да. днес? Никой. Митрофанова? Под миналото да пикаят кучета. А Митрофана? Сигурно. Е, сигурно, знам ли. Обикали там си. Да е жива Пачокана. и здрава и да. Uh -huh. uh, и като да, да завърша с беларусите, ти знаеш колко още 2004 година и, ко, и, ня, и няколко беларуси даже загинаха в uh, разстреляните на Майдана. 2014 година. Uh, доста беларуси участваха в нашото революционно движение. Както едно време в Османската империя, да. когато е имал а, опити за освобождение, и? Сърби са помагали а. на българи, българи на сърби, в и... момента много не да си помагаме. Да. <laughs> едно време. И аз знам, че има доста беларуси, които преминаха да живеят в Украина, точно по тази. И не само беларуси, руснаци. Аз имам такива приятели, които тук учиха, ужениха се, останаха и до сега не могат да получат украински паспорт поради тази цялата история. Съжалявам за тях, защото те много са мъчат, защото те тук си вече центъра на живота им в Украина. И наистина, нали, много деца имат и раждат, нали, украинци. воспитват ги и применавават съзнателно на українсьски договорят и като казам за това не си представяш ка вброє на хора след 2014 година применахход вот русский на украски сознателно просто избират договор да на українски разберки колкое важ за идентифікаці и след 24 аспор починими у станах а приятеле които до да продолжава до договор русский сосичкимиах на українски Но нямам. Моето окръжение нямам. Такива. Това е един естествен процес. Аз напълно го разбирам и оправдавам. Даже тези, а, които ни го учиха. Разбираш? Със сигурност и вие от тук насетне сте а, то, тотално стиковани като национално самосъзнание и е ясно на къде ще гледате. Смисъл травмите са а, непреходни, така се каже.